10 колко? Ще ги видим. Ай, брой сега. Аз вече съм ги изборила. Други да ги броят. Аз риба не броя. Аз не говоря за тебе. Не ми пречеш въобще. Мико, в съндъка ти... ти го прибрах. Резачки. Беше. Четири. Айде, още някой идва. Кофта няма да стигне. Няма да му стигне. Чувал нямаш ли? Има бе. Шест. Седем. Ще влият ли? Не. А? Не. На. Я да я видим кофта. Изчакай малко. 8. Да бе, аз знам, че са 8 метра. Добре, това ме приема. Нека да оправим първо. Събрали. Там има черни това. Дай един черни това. Трябва тънки дръвчета да намерим, да можем да го подпалим. Един път е зора. 40 години. В чанта слагай, бе, човек, че поздрава. 9. 10, 11, 12. Точно така. Аз само да питам, вие за пастърва ли бяхте или за шаран? Не, на обучение бях. Но... Синята река Миромир. 18 декември 25 година. Да заповядат. Моля? Да заповядат. Нощните застъпват. Айде, хубава вечер. Не бъдете.